Здравейте, аз съм Петю, приятно ми е. Шофирам към апартамента, за да ви покажа всички особености. В момента се намирам близост до Медицинския университет, който се намира непосредствена близост до центъра на града. И ще ви покажа пътя от Медицинския университет до апартамента, съответно същия и горе-долу до централната част, до Капана. Апартаментът се намира в подножието на Бунарджика, така че ще ви покажа пътя до него сега. Тук вдясно в края на пътя се намира Медицинския университет. Ние завиваме наляво, посока апартамента, който е на по-малко от 2 минутки с кола. Тук се намираме, точно това е сградата, намираме се до сградата. Там, дъното на улицата вляво, имате огромен парк за разходка на кучето. Намираме се в подножието на Бунарджика. Тук долу сега ще слезнем да ви покажа останалите неща. Вече се намираме в долната част на улицата. Тук имате магазини, имате кафенета, абсолютно всичко. Намираме се много близо до центъра, може би на 10 на минутки пеша. Има училища, детски градини. В края зад този блок е булевард 6 септември и е много лесно достъпно място като цяло за абсолютно всичко. Качваме се, за да ви покажа апартамента.